Хайде да се потопим в една от най-силните български истории – Балада за Георг Хених. Това е разказ, който ни изправя пред един вечен сблъсък. Този между изкуството и материалния свят, между паметта и забравата. И разбира се, вечното търсене на смисъл. Всъщност, цялата история се върти около един избор, който е въплатен в два предмета. Значи, от едната страна имаме бюфета. Голям, масивен, символ на това да си някой, дали? На сигурността, на материалния успех. А от другата – една цигулка. Нещо толкова крехко, но всъщност в нея е всичко останало. Изкуството, духът, смисълът отвъд всекидневните нужди. И така, първата ни спирка – светът на забравения майстор. Потапяме се в една София, която е, доста мрачна. Един свят, на който сякаш му липсва душата. Значи, обстановката е следната. София, 50-те години. Това е време на голяма бедност, на едно такова културно затишие, ранните години на комунизма, когато всеки се бори просто да оцелее, нали така? И в такава една атмосфера, купнежът по нещо красиво, по изкуство, той често остава на заден план. И точно тук, в този сив свят, се появява нашият герой. Един почти забравен майстор-лютиер. Лютиер, това не е просто занаятчия, нали? Това е човек, който вдъхва живот на дървото. Всъщност, самата дума идва от лютня и има в нея нещо магическо, нещо от старите времена. И ето го самият Георг Хених. Помислете само, чешки емигрант, който идва тук и на практика основава цялата българска лютиерска школа. Цял живот посветен на изкуството, а резултатът – пълна нищета. Живее забравен, отхвърлен и най-боли, че отхвърлен от собствените си ученици. Те не го виждат като ментор, а просто като някой, от когото може да се вземе нещо. И все пак, въпреки всичко това, в него има нещо несломимо. Той вярва в нещо по-голямо. Както сам казва, занаят по-голем от най-големи майстор. За него работата, занаятът, това е смисълът. Това е причината да си жив, а не просто начин да си платиш хляба. Добре, но в цялата тази сивота има един лъч светлина. И той идва от перспективата на едно момче. Сега ще видим как този суров свят изглежда през детските очи и как ателието на майстора се превръща в нещо приказно. И така, разказвачът е малкият Виктор, който всъщност е самият автор Виктор Пасков като дете. Това е много важно, защото точно този невинен детски поглед преобръща всичко. Там, където възрастните виждат мизерия, той вижда магия. Ателието е вълшебно, а старият майстор е като герой от приказките. И по този начин малкият Виктор се оказва буквално мост. Мост между два свята, които просто не могат да се срещнат. От едната страна – духовния свят на майстора. От другата – неговото собствено семейство и тяхната голяма мечта за един нов бюфет. Виктор е по средата, опитвайки се да свържат тези две реалности. И точно тук, в ателието, Хених дава на момчето най-ценния урок. Показва му една мъничка част вътре в цигулката. Едно дървено стълбче. Нарича го душица. И му казва, душицата прави цигулката. Без нея инструментът е просто дърво, не може да пее. Ето, това е метафората за всичко, нали? Без душа, всяко изкуство е просто мъртва материя. Стигаме до момент, в който изглежда, че наистина всичко е загубено. Но точно тогава забравения майстор решава да отвърне на удара, да направи своя последен предизвикателен акт на неподчинение. И докато Хених бавно си отива, лешоядите започват да кръжат. Представете си, собствените му ученици. Те не идват да го видят, да питат как е. Не, те идват за да му поискат инструментите. Не искат мъдростта му, искат вещите му. И не са само учениците, а учеността навсякъде. Съседите вече си правят сметката как да му вземат дома. Всички просто чакат. Чакат да умре, за да могат да разграбят каквото е останало. Но майсторът все още не е казал последната си дума. Той има един последен отговор на цялата тази бездуховност. Няма да им се даде. И с последните си сили той се захваща за работа, за да създаде своя най-голям шедьовър. И ето го неговият последен проект – цигулката за Господ. В нея той не просто влага дърво и лак, влага всичко, което е, цялата си философия, цялата си душа. Резултатът – инструмент с божествен звук.
И какво прави накрая? Не дава нищо на алчните си ученици. Вместо това, завещава инструментите си. На кого? На малкия Виктор. Предава щафетата, духа на занаята, на следващото поколение. И така, майсторът си отива, но историята му, тя те първа започва. Нека сега да видим как този много личен спомен се превръща в нещо много по-голямо, в едно ехо, което отеква в цялата ни култура. Пътят на тази история е наистина забележителен. Всичко започва като детски спомен, нали, от 50-те. Години по-късно, през 1987, Виктор Пасков го превръща в книга. Помислете за момента. Точно преди падането на режима. Появата на тази книга тогава е като гръм от ясно небе. Почти пророчество. После, разбира се, идва и филмът. И така до днес, когато Балада за Георг Хенич е просто класика. Но защо? Защо тази балада продължава да е толкова силна и днес? Много е просто. Защото тази битка между материалното и духовното, тя никога не свършва. И днес, в нашия свят, който е пълен с други бюфети, въпросът си остава същият. Това е една вечна история. В крайна сметка историята ни остава с един голям въпрос. Въпрос, който всеки може да си зададе. В този свят, в който всичко е толкова преходно, кое наистина си струва да се пази? Какво е истинското наследство, което оставяме? Това, което сме натрупали, или това, което сме създали със сърцето си? В крайна сметка, бюфета или цигулката?